Здравей! Аз съм Емил от 220mobile.com и днес ще ти представя най-новият ни модел – електрическия мотоциклет V6. Уникална машина с пробег до 100 км в градски условия и с 100 км в час максимална скорост. Може да се поправлява при навършени 15 години и 9 месеца с категория А1. Разбира се, пристига с пълен комплект документи за регистрация в КАТ. Ще гледам ревюто да е кратко, въпреки че мога да говоря много дълго за тази машина, която вече карам от няколко дена. Започваме отпред. 2 диска на предната гума, един отзад. Спирачките, разбира се, са хидравлични, с съвсем малък ход, буквално сантиметър, като имаме добавена и CBS, спирачна система тук, което означава, че при натискане на коя да е от спирачките, сработват двете. Ето това е хода. Изключително добри спирачки. Предната може да се ползва само с един, максимум 2 пръста. Друго също много интересно в спирачната система е, че при натискане съвсем леко на задната спирачка имаме рекуперация на енергията, съответно се зарежда батерията. Предницата, страхотни LED фарове, като имаме 3 положения: дневни плюс котешките очи и тази допълнителна светлина. Разбира се, имаме и къси дълги. Въобще, тук по цялото табло има абсолютно всички бутони, като на истински голям мотоциклет. Мигачи, фарове, аварийни, къси, дълги, светкавица, старт бутон, стоп, клаксони от двете страни. Тук също имаме 3 положения на пограничителя за максимална скорост и, много важно, задна скорост. Разбира се, предницата е допълнена с страхотни погледала, спортни и с спортна слюда. Предни и задни мигачи, също ледове. Тук производителя много се е постарал, добавил е истински метален резервоар, за да изглежда по-достоверно машината, даже и капачката е истинска. Метален резервоар. Двигателя е в задната гума, като моментната му максимална мощност е 6 кВт, а постоянната 4. Както казахме, в стандартната конфигурация влиза 45 Ах гелова батерия от най-ново поколение, така наречените графенови батерии. Тя идва в комплект с 5 ампера зарядно и пробега е до 100 км в градски условия. Разбира се, може да бъде сменена с 40 ампер-часова литиево-ионна или 60 ампер-часа литиево-ионна батерия, като там вече при последната пробега най-вероятно ще бъде до 200 км. 60 ампер-часовата литиево-ионна батерия пристига в комплект с 12 ампер-часа зарядно в алуминиева кутия, тъй като там вече времето за зареждане с обикновеното 5 ампера зарядно ще е много. Първа седалка, втора. Под втората имаме място за багаж. Малко място за багаж, по-скоро за съхранение на документи. И вече стигаме до един много интересен момент и то е задния амортисьор. Предните, разбира се, са хидравлични, тях ги обсъждахме с спирачките. Тук, забележете, имаме моноп амортисьор. Тази страна ще се вижда по-добре. От дясната страна единичен моноп амортисьор, който помага на мотора да седи изключително добре в завой, при тръгване, при спиране. Въобще поведението въобще не се отличава от това на един истински мотор. Имаме степенки, разбира се, задни за втория човек и двигателя е в задното колело, както вече казах. Отзад пак задницата е допълнена с първи, втори калник и мигачи. Батерията седи тук, в тази част. Вече тук виждаме подробности в визията, но пак казвам, тук нещата са изпипани до най-малкият детайл. На външен вид даже е неразличим от истински мотор.
Сега, по мое мнение, може би изглежда по-добре от някои от така наречените истински мотори. Предлагам се в 5 цвята, като това е червения цвят. Също така има бяла перла и син. На тема сигурност. Разбира се, 2 ключа и 2 аларми в комплекта, като има опция за заключване, съответно блокиране на задното колело при движение и разбира се, мела само по-насам, ако обичаш, дистанционно запалване. Като показвам още веднъж. При всяко стартиране системата си прави електронен чек и ако има повреден компонент, го изписва на таблото. И освен този показател на батерията, имаш и постоянно ти показва напрежението на батерията в волтове. Разбира се, при движение. Като това е най-точният показател за това, кога трябва да зареждаш. Тъй като тази батерия работи на 72 волта, напълно заредена стига до 78, но когато в покой остане на 68 волта, вече със сигурност трябва да търсиш къде да зареждаш. Това беше нашето съвсем кратко ревю на нашият най-нов модел V6, който те уверявам, че като динамика поведение на пътя, спиране и тръгване и в завой, ще те изненада много приятно. Ако имаш навършени 15 години и 9 месеца, не се замисля. За първи мотор е идеален. Аз бях Емил от 220mobile.com и те очаквам на нашия сайт, където можеш да видиш още допълнителни технически данни и ревюта за този модел, както и тестовете му за пробег. До скоро!